Добър ден. Много думи Дончев по темата с търговския регистър, че... Добрата новина е, че от 5:30 или 6:20 тази сутрин работят справките за актуално състояние. Работата за всички екипи продължава практически денонощно. Има хора не са спали от няколко дни, но в крайна сметка става дума за 25 терабайта информация. Огромни масиви от данни. И до няколко дни трябва да имаме всички функционалности на регистъра, достъпни за потребителите. И понеже тая криза, колкото и да е голяма, това е само един от регистрите, които имаме в държавата. От понеделника Държавната агенция електронно управление прави одит на софтуерното и хардуерно осигуряване на абсолютно всички информационни системи. До края на седмицата ще имаме доклад с актуалното състояние плюс евентуално мерки, които са препоръчени. Най-важното обаче. По-нормативно изискане. Всеки подобен регистър, всяка база от данни трябва да е двойно и тройно осигурена. Информация трябва да се записва на два сървъра, допълнително да се архивира. Очевидно обаче има ситуации, където това не е достатъчно. И това, което се случи преди няколко дни, е живо доказателство за това. Затова до 10 дни ще ви предложим решение на Министерски съвет, където създаваме единно държавно хранилище, където всеки държавен регистър още веднъж ще трябва да се прави копия от информацията. Естествено, няма да кажа къде ще бъде, но и технически, и нормативно ще уредим това, за да може да препятства бъдещи подобни кризи. Само ако позволите да отбележа, това показва колко крехка и уязвима е цялата система, когато мигрираме към решение от типа електронно управление. Как една техническа криза може да се превърне в икономическа, търговска и в каква ли не друга. И съжалявам да го кажа, но суровата истина е, че от тук нататък, ако искаме да няма подобни кризи, ще трябва да отделяме повече пари, включително и за киберсигурност. Добре, благодаря ви. Това предприятие на практика ще направи един склад за електронните данни, всеки регистър да отива и информация. Така че и много важно е, Дончев, като го правите това, да има и надзор, защото строителството имаме надзор, който контролира строителството. В изгражданата електронни системи няма надзор. Така че това трябва да го отрегулираме, за да може фирмите, които участват с най-низките цени, последствие слагат и калпавите дискове. Така че да се направи надзор, който да може да следи и този процес. Добре, благодаря ви.